Здравейте, днес ще играем на Майнкрафт с брат ми. Какво ще пътва? Лава. Добре, може да направим поредица от това и за да започнем. Алекс, не завърши така, няма да има нито един лайк. Че дървото е яко, обаче никой не го хареса по някаква причина. Бе, от тук, бе! Спред ми крадеш дървото! Дай ми дървото! Мале, искам само малко момент да отделите, за да видите каква красива вода е това. Прилича точно като в реалния живот. Е, тук. Ти нямаш шейдери. Ти нямаш шейдери. Това не е къбълстон, това е стон. Осъм. Внимай, бе! Ма ти се сам си кучи там. Добре, да намерим хубаво място за хубаво преживяване. Чакай. Не щупи листа, по-добре чупи, докато ни даде саплинг. Аз затова чупа лук, защото мисля, че няма да сме наблизо до дървета. В смисъл, лук много лесно се намира, ама пак не знам дали сме близо до дървета някъде. Може да сме някъде на много красиво място, да си поставим база, примерно. Иде! Моля те! От едно дърво няма как да не ми дадеш нито един саплинг. Това никога не се е случвало. Така може да свърши някой скайблок. Така може да свърши някой скайблок. Мен нищо не ми е дал още. Един саплик е достатъчен. Просто само помогни да щупа малко лук. Помогни ми да щупа малко лук, за да мога да взема саплинг. Ето. Айде, да отидем към Спруса, защото там мисля, че по-често се намират села. Айде, ела. Небето също иначе е много реалистично. Компютъра ми в момента седно и плаче за малко помощ. Но това не е нужно. Не му е нужна помощ. Мале, чак се му се качи тук. Мале, това ще е яко красиво. Мале. Да, за да взема малко спрус. Да взема малко спрус. Айде, саплинг, чакай, че аз не съм го видял, то саплинга съм носил. Добре, да се качим горе, може би да си направим там някъде близо дома. И трябва ни някъде вода наблизо, там долу не е баш перфектна за вода. Ела горе! Ела къде? Ма играй! Нали така да ходиш? Майде, че те чакам, ти ме чака. Ти никога не си ме чакал, айде. Не е нужно. Търсим за добро място за строене на къща. И за база. И село също търсим. Чакай, че аз малко мисля, че пуснахме играта по-късно. Сета. Айде да си направим база тук, защото малко пуснах играта по-късно. И след те май ще почнем да записваме от начало, да поставим всичко на... Не, няма да трябва да започваме всичко от начало. Тук е добре, иначе... Река. Тук е добре за страна. Айде да стрим. Защото ще стане нощ. Бързо тук да стрим. Би пресетата. Аз ще пустя база. Би пресетата. Щом си крафтвам инструменти, тогава къде са? Ти как си крафтваш инструменти в инвентара, иначе само да те питам. Да, обаче ти няма как да си крафнеш инструменти в инвентара. Айде, дропни се по-бързо. Уф. Трябваше да уби малко прасета за храна, защото аз нямам. Уби го това тук. Имаш и спрус, ако случайно.
Нямам достатъчно планкове да го довърша, затова ще сложа малко лук. Ела! Мале, колко яко изглежда залеза. Изглежда даже все едно съм инсталирал хорър мод. Ама че аз не съм инсталирал хорър мод. Алекс, на мен ми изглежда едно бог идва от ония мод, да ти играхме на първото видео на Майнкрафт. But is coming. Ще довърша с малко пръст, защото наистина нямам повече дъски. Ма наистина нямам повече дъски. Ако имаш дъски, просто сложи там. Браво. Сега кръвни врата, ако имаш дъски. Ми добре, аз ще отида да взема още малко. Мале колко красиво изглежда неща. Аз ще убия още праското, защото нямаме достатъчно храна. И ти не си успя да си... Не, не само не падай. Да попрасе. Умри, щом така искаш. Айде. Взех три от едно прасе да три пържоли. Кръвни печка, ще взема малко. Още не си да знали тези неща. Маля, аз съм свикнала да трябва да се крием вкъщи по нощите, защото нали, бяхме инсталирали един мод по едно време с студеност и с жадност. И ние трябваше да се крием. Но тук изобщо не трябва. И затова не ни е нужна толкова водата, но все пак трябва да си направим ферма за това. А, На мен доста ми лаги, защото съм шейдъри. Красиво изглежда. Ще направиш и пръста отгоре да не е. Направи пръста отгоре да не е пръст. Ето виж така. Айде. Добре. Добре, сложи го, направи го. Да, направи го. Защо? Ма защо? Трябва да си спека... Ау. Не, направи кемфайер, бе! Не ни е нужен кемфайер. Тогава го сложи отвънка. Просто вътре кемфайер не е нужен. Само в нея модове е нужен, защото не иначе. Ето го сложи, ето тук. И сложи една... И сега кръвни факла, сега кръвни факла. Добре. Защото наистина ни трябва факла повече, отколкото кемфайер, но... Кой каза после? Защо не сега? Не. Малко си. Ти какво каза Бог иска малко разстояние? Ти какво каза Бог иска малко разстояние? Бог. Един Бог разстояние ще. А ти колко имаш? Ами да, нали имаме по 4 двамата? Нали имаме по 4 двамата? Добре, съм си настъпил. Защото не са се появили. Страх ги от нас. Напикали са се. Иначе верно съм го служил мобъл. Ето. Служил съм мобъл. Даже не знам, що не изие. Там има един скелет долу. Но има едно прасе, затова отивам да го взема. Това прасе там, нали? Да. И има магаре. Добре, отивам да счупа едно прасе. Да, много право, много право. Да го щупа, ще го щупа да стане по-щупено, отколкото когато пуснаха в играта Роза.
Да, тя беше счупена. Тя, когато си използваше супера, буквално почти нищо не й биеше. И тя директно си зареждаше супера отново, след като си използва супера. И тя, и тя буквално все едно фактически имаше безкрайен супер. Тя буквално фактически все едно имаше... А, нещо ме бие! Помощ! А, зомби. Мале, иначе колко добре изглежда Minecraft с модове. Какво е това? Какъв? И аз имам подарък за теб, една пържола, не знам как си. Да? Да го убия ли? О, да, разбира се, благодаря. Да го беше кръпнал преди да... Добре, сега е време да направим хубава къща. В смисъл, то почти се е отстъмнило. Не те вижда. Добре, айде сега да вземем много дърво, за да си направим къщата по-хубава. Въжи. Аз мисля да отидем после в гората, където е там имаш, че видях някаква гора, дето има четворени дървета с прус. Крипър! Не го експлодирай! Мале лаги! О, гъмпаудър. Гъмпаудър. Много лесно съм. Е, там видях четворна гора. Е, там надолу видях някаква четворна гора, дето е много хубава за нас по принцип. Има и диорит там, доста добри блокове за строене, аз мисля. И хората, които мразят диорит и бърч, да, са най-тъпите хора на света. Хората, които мразят диорит и бърч, са най-тъпите хора на света. Айде. Айде. Тук сме почти. Уши сме тук, пред дърво. Аз малко не съм си пуснал звука. Затова не знам дали крипър. Затова не знам дали крипър. Буквално в момента малко не знам дали няма зад мен някой крипър. Искаш ли имаш... Бебе зомби, добре, идвам. Къде си? Чакай си взема пържолата. Къде си? Къде отида? Бегай към Бегай към... Къде си? Къде си? Ми бегай! Мале, какъв хубав изгрев. Къде е под планината? О, ти си не знал към реката ли бе? Мале, вижте какъв хубав залез. О, чакай, Алекс, на мама му трябва помощ. Защо ти трябва помощ в най-хубавите времена? Точно когато изгря. Аз залез ли казах изгрев? Къде си? О, суитберита. Умря ли? Не, не си умря. Не, теб официалната няма. О, ти чак там долу ли си, бе? И крипър ли се гони, бе? Да, качи се нагоре. Аз ще ти да взема малко суитберита. Защото изгрее слънцето и ми стана. Мале, иначе като гледаш слънцето като гледаш слънцето в монитора е много по-гадно, отколкото като гледаш слънцето в реалния живот. Шейдър, да. Айде, аз ще взема малко суитберите. Аз съм чил гай, ама ако искам, мога да ги пребия всичките наведнъж. Ще ги щупя е така, за да прошат ме да разнят. И мога да се боцкам в тях. Ще ги сложа горе и ще направим плантация за суитберите. Много лесно се фермат, ама и доста бързо порасват, actually. Ама, в смисъл, не са много трудни за фермане. В смисъл, ти просто можеш да си сложиш слабове на тях и те изобщо даже не могат и да те боцкат. Само се измъкна. Да, може, ама не го.
Не ни е нужно, ние можем да ходим директно към реката, ние можем директно от другата страна на реката, има много такива дървета. Посади нормални дървета, защото са по-красиви от тях. Посади нормални дървета, защото са по-красиви. А как можеш да посадиш четворно, но не можеш да посадиш нормално? Ей, не, ма това не се нарича нормално, в смисъл единично дърво. Алекс, ок, не е нормалното дърво. Всички дървета може да ги наречеш нормални. Просто да, аз вече ги обри и ти, обаче аз мисля, че имаме достатъчно. Аз на един сървър правих парите, като продах свитберите. Да, продах свитберите. О, айде де. Само 8 семена имам. Ти колко семена имаш? Аз чупа трева, за да вземам семена, защото ми трябва за фермата. Иначе тук може да си направим едно кътче за риболов и да си направим стълби да рекна нагоре. Кътче, тук ще си направя една фермерска къща. Ще нап... Да ме убиеш? Защо каза мразите? Кой ка... Алекс, ти ли каза мразите? Добре, тогава защо чух от твоя компютър да чуя мразите? Седно някой друг го каза обаче. Седно аз го казах на себе си, обаче аз не съм го казала на себе си. Ау бе! Малят, иначе ти когато си нервен, щрекаш повече, отколкото моята клавиатура. Ми да, като си трескаш клавиатурата. Аз направих малко рибарско. Аз направих малко долу едно. Алекс, може ли да направиш къщата по моя стил? Сещаш се, дето слагаш цели дървета около като рамки. Добре, аз ще отида да я направя. Спокойно, идвам. Еса. Само да довърша нашето рибарско кътче. И също и нормално кътче. По моя стил, това е моя стил, да се нарича и много хора го използват. В смисъл, доста хора. Направих мини къщичка отдолу, близо до реката, нали знаеш? Да може да се... Тук ще ловим риба. Да, ти ще ловиш риба, аз ще върша фермерска работа. Ти си по-към ловенето на риба. Не съм аз така. И защото ти повече си към ловенето на риба, аз съм повече към земеделието. Айде. Да, беше ми свърши дървото точно сега. Еми, май ще се наложи да взема още дърво. Какво да правя? Да, разбира се. О, добре, добре посади шугърки.
Не, съди шугаркин, където има повече дървета, аз тук ще посадя пшеница после. Съди просто, не съди шугаркин, не е толкова. Съди го е там някъде, на другото място. Не го съди близо до колибата. Не го съди близо до колибата. Еми ето там някъде. Ето там някъде. Аз се качвам нагоре. Мисля, че трябва да направим пакет, пътека нагоре. Защото малко трябва да правиш паркур тук, за да се качиш. А, паркур е супер лесен обаче. Така. Къщата ни все още е твърде ниска, обаче. Разбирам те. Затова ще направя по-висока. Мале, сега ли пак няма ми стигна дървото? Мале. Колко дървета щупиха, аз стана номер едно топ врага на дърветата. Не, най-тъпия, най-якия враг. Мисъл, врага, който те най-много ще мразят. Аз вече сигурно 100 дървета съм щупил. Брадата ми буквално е наполовина щупена. Ма ти за какво използваш тази брадва? Чупене на пясък? М, Еми, аз мисля, че завърших къщата почти. Здрасти, куче. Донки. Сега. Сега просто трябва да щупя. Пак не се... А ти убил ли си колко вълни имаш? Как нула? Нали каза, че си убил животно? Защо убиваш лисици? Ма защо за Бога убиваш лисици? Те не дадат. И дай, те няма да ти ги дадат. Защото има малък шанс да ти ги дадат. Може просто да ни дропнеш някакъв айтем и те ще да ти ги дадат. А пък и какви неща даже са имали в устите си? Да. И защо не е заешка кожа? Ще си построя мини ферма. Да, обаче с тази заешка кожа, знаеш ли за колко ни трябва за full armor? Това е 24 по 4. За един човек. За full armor. Знаеш колко му трябва? 24 по 4. Което е 96. Това е стак и половина, Алекс. Стак и половина. До това време ще сме убили около милиарди крави и ще имаме вече около 2 стака от нормална кожа. Браво. Стъмва се. Аз мисля, че фермата почти завършена тук при нас. Даже някои вече почнаха да растат, аз толкова що ги поставих и те почнаха да растат. Затова много обичам зад къщата. Нашата нормална къща. Не е нормалната къща.
Еми, не знам, това ще е много скучна нощ, сигурно. Не знам какво да правим. Аз мисля, че епизодът ще стане твърде дълъг, затова аз мисля да го спрем този епизод. Следващия епизод да продължим. Иначе епизод ще стане твърде дълъг за гледане.